имаш болки в рамото и ти пречат на ежедневните дейности, виж тези упражнения. Трябва ти пръчка, точилка. Аз лично избрах пръчката на стирката. Проблема ни е в дясното рамо. Хващаме най-нормално. Повдигаш докъдето можеш. Когато дойде момента, когато не можете повече, помагайте със здравата ръка. И тя го вдига догоре. (10-15 повторения по 3 серии. Ако имаш проблем с това движение, например, ръката ти стига само до тук и повече не можеш, прави това. Взимате пръчка. Здравата ръка хваща нормално пръчката. Опирате в дланта си и извършвате движението. 10-15 опита, като всеки път се опитвате все повече и повече да я качвате нагоре. Ако имаш проблем с външната ротация и те боли много, когато правиш ето това движение, например в залата, прави това. Взимаш тетрадка и я слагаш под мишната. Опираш с лакътя. Взимате си пръчката и отново опирате в дланта. Помагате със здравата ръка да извърши движението, като се стремите тетрадката да не пада. Случи ли се това, то вие най-вероятно имате проблем. Последвай ме за още.